Здравейте! Представям ви двустаен апартамент в центъра на град Перник. Реновиран, обзаведен и готов за живеене. Да започнем с едно от бижутата на този дом – кухнята. Минималистичен дизайн, сензорно управление, вградена мивка, съдомиялна и допълнителна абсорбация. Плод от най-новата серия на Егер в цвят алпийско бяло, стилен, устойчив и лесен за поддръжка. Спалня с ново обзавеждане от IKEA. Легло, гардероб и огледало. Всичко подбрано с вкус. Тихо, уютно, готово за сън. Дневната ще ви спечели с простор и светлина. Високи тавани, под от естествен паркет, голяма трапезна маса и удобен диван. Усещане за комфорт и уют. Баня, функционалност и внимание към всеки детайл. Подменени ВиК и ел инсталации. Санирана сграда с нов покрив и улуци, безпроблемно паркиране, ТЕЦ, ниски разходи, отлична енергийна ефективност. Топ локация в центъра на град Перник. В близост са районен съд, градски и ЖП транспорт, училище и детска градина. Това не е просто апартамент. Това е завършен дом, създаден с внимание към всеки детайл. Ако търсите качество, удобство и страхотна локация, свържете се с нас.